купил протекшн, така че да, спокойно. Марава, здрасти, Максо! Леле, мале. Това ще бъде доста интересно с сумо. Аз предпочитам да сляза долу, защото... Горе е твърде тясно. Бум, бич! Леле, ама аз вече изхвърчах, бе! Холи моли! А, леле! Това ще бъде доста интересно. Няма да бъде никак лесно. Тия коли много лесно се обръщат! Коцака падна! Здрасти, Васе, здрасти мен! Мерси за лута, лов за теб, чай си свали едната слушалка. Олеле, ужас! Монстъра падна! Жив и здрав, мен! Само гледайте колите как се повдигат! Айде, давайте, давайте, топич! Оле, аз му се качих на конче! Айде, давай, давай! Е, лудия ги разпиля! Ей! Ей, лудия и то обаче. О, останах едно в едно. Останах едно в едно, стоп, пич. Свърши ми съба. Жив и здрав, голдер е нищо. Аз срещу немеца. А-оу, а-оу, това не е добре. Това не е добре. Ще ме изхвърлят. Рили, нига. Three, two, one. What the fuck, bitch? What the fuck? Как оцелях, бе? What? Запалите и сега ще швагам. Ей, размазахте. Бум, бич! Това беше баси приземяването. Не съм вярвал, че някога ще успея да оцеля по този начин. Фаулос можеш да го видиш в сайта. Шадове, здравей, здрасти мен. Раунд Твинър! Той е пич! А, не, нямам думи! Той е пич лев да изпечелих точно в последната секунда! Той е пич лев на точно в последната секунда изпечелих! Вау! Не си кои мишка за геймплей, клавиатура и... мега голямата тон клона, като има и две по-малки. Добре, мен, лъв степ, F1 шарълче, аз съм... не знам, мен, мерсия чир, няма нужда да чирваш, аз ще си преценя. Това беше някаква нереална победа. Искам FIFA, FIFA ще бъде... О! Руски билет! Let's go! Да бе, ще ги изчакаме, изчакай. Чай да ги изчакаме. О! О, ма то тръгна! Ми аз по-добре си падна долу. За да съм си спокоен. Това пич направо как се заби... Дай-ка монстра, дай-ка монстра! Той е заплаха за цялото човечество. Така. Мале! Не трябва да ме обръщат, защото ме обърнаха. Направо си отпочивам. Е, тук става много опасно са. Don't touch me! Руски блед, тръж се, суко! Не, назад, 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 Димитри! Назад, назад, тоя пич пада! Yes, yes, оцелях! Не, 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 не! Shit! До тук беше. До тук беше. Ужас, задърва се, здрасти мен, лов за теб, месият лута! Парам!
Айде, де. О, добре! Ще бъдем тежки немци. Дайте ми бирата! Абе, луд, какво направя? Защо скочи при мен? Да видим. Някой ще тръгне ли към мен? Ами не. О, ай, бе, честно, крак! 4 месеца на роу! Много тебе мерси, че ще има пипа и аз ти писах, че ще станеш... Мерси за думите и лов за теб, мерси за лесъма, 4 месеца на роу, хайп! Лов за Анито в чата! Ами, релче може много ясно. Ай, чайте. Тук тежко ме... шибат. Руски блиет, махи се от тука. Не, назад. Не мога да мръдна, бе. Някой падна. Е, луд, защо падна, бе, брат? Аз вярвах в теб. Кълнях се в теб. Ой, настъпиха ма. Има ли шанс да оцеля без много труд и усилия? Той пак се самоуби. Проблема е, че тия гуми, но... Давай! Е, не успях да го бутна. Не, ай, как превъртат чиманите гумички. Не трябва, трябва да се запътя към центъра. Тук края не е много хубаво. Особено когато се кача върху някой друг. Проблема е, че съм сам. Няма никой от отбора ми. Мале, то в един отбор има 3 човека. Леле, мале. Как за Бога ще спечелим? А, падам. Ей, добро де, ама... Не мога да видя абсолютно всичко. Това, че дал бит, не значи, че не мога да го пропусна, смисъл, че... пропуснал съм го просто, какво да направя? Не мога да следя всичко. Така. Ще тръгне ли някой на тук? Добре, някой тръгва. Мале, отдалече тая кола изглежда като някаква консерва. О, сега сме... Леко сдръпнати очи. Айде, спечелихме един рун, трябва да спечелим още един. Вярвам в нас. В отбора ми. Еба си, вярването. Айде, сега ще бъдем fucking Американос. Здрасти, Рокеро! Ой, луд! Полека, бе, брат, аз гледам да забавя. Бум, бич! Давай! Блъсни го! Оле-ле! Като казах блъсни го, нямах предвид мен да блъснат. Аз нещо не мога да оцеля и 2 секунди. Много бързо умирам напоследък. На такива. То като ме... Това пич ми хареса как се хвърча. Не, какво стана? Играта ми се минимизира, holy fuck, защо? Какво стана, жив ли съм? О, жив съм. Holy moly, той пич как бъгна. Леле, изкарах си акъла. Айде, и той пич отлетя. Добре. Най-накрая имаме шанс да спечелим. Най-накрая. Сега вече сме... Двама на един. Трябва да успеем. Все пак сме аз и лудя. Их, крадец, не се предаваш, бе. Къде е това бутонче? Точно под картината, дето виждаш. Ама ако си от компютър, ако си от телефон, не знам. Ау!
трябва да избутаме крадеца или това неговия приятел. Марти. А, пф, той падна. Добре. Добре, това ми хареса. Това ми хареса, че сам падна. Без много усилия. Абе, защо неговата кола надделява? Какво си правил по колата си, бе? Нещо... Правил ли си я? Е, сега ще спечелим, гледайте само. Давай, давай, бутни го, бутни го! Ааа, тия коли са много гадни. Тия коли са много гадни. Виждате как аз го бутам и изведнъж съм над него, той ме бута. Не, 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 не. Ето, вижте го. Айде, тоя пич го изхвърлихме. Браво, браво. Браво, Луд. Правим го. Правим го. Двама на един. Ами, според мен Рейзър. Чакай, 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 нещо. Не се разбрахме тук. Трябва да го приклещим. И да го избутаме. Дръж. Айде! Айде, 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 отлитай! Ха-ха! Браво, мен! Браво! Размазахме го. Така се прави. Горди американци. Ти ме игнорваш, що му казваш? О, много сме руснаци! Дайте ми водката. Ами, цакъс, тук трябваше да го пусташ, ама просто трябва да изчакаш малко. То ще изтрие линка, ама изчакай сега да свърша. О, здрасти, топалке! Оправи ли си компа? Той е пич! А, кой падна, Марти или крадеца? Не знам, някой от двамата падна още в началото. Леле, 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 леле. Марти е бил това. Боже, боже! Докъде стигна света? Айде и това пич падна. Не! Дръж се! Е, не успях. Ами, добре. Останахме по един човек от отбор. И тежките руснаци трябва да победят. Крадеца пада! Крадеца пада! Хо-хо! Това пич трябва да падне. И не успя. Мале, как се спаси? Мамо! Крадеца се ядоса. Ей, не, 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 не върху тях. Това е много лошо. Сега обаче трябва да внимавам, защото нито един от двамата не иска да ми даде победата. Един лут ми е към 11 цента. Защо замръзнаха, бе? Ох, помислих, че ми спря интернета. Не пипай, Шади, какво да не пипам? Какво правите вие, бе? Опа, интернета умира. Интернета нещо не ми харесва. Не. Защо пресвятка в червено понякога? Добре, жив е. Живе, бе! Спокойно. Наглеждам го. Не, че мога да направя нещо, ако спре.
Daj, butni go, butni go! Трябва да си помагаме взаимно, ако искам да се убием. А така. Топи чафа, къде ще седи, бе? Не мен! Абе, ние така може да се бутаме до утре, само да ви кажа. Но времето ни изтича. Един от... Два... От трите, от трите отбора ще спечели рандом. Дано съм аз, ама... За една минута дано се изблъскаме. Нещо не ми се вярва обаче. Дай мен, блъскай! Ама той един си седи АФК. Ето, ето сега! Айде, не! Ех, не успя, бе! Кой остана? Куцака, окей. Айде, куцаче! Аааа! Паднахме и двамата! Аз обаче паднах една секунда по-късно! Ха-ха! Yes! Паднах една секунда по-късно! Yes, bitch! Трябва да спечеля! Айде! Фляс! Ударих тъмното! Сега само трябва да оцелея! Трябва само да оцелея! Така! Ще бягам надалеч. Ще бягам, няма да ме хванеш. Няма да ме спипаш. Няма да ме спипаш. Какво е това време, бе? Не! Опитва се да ме настигне! Помощ! Абе, той е LTS, ще свърши. Фак! Преследва ме. Помощ! Жадна кула ме преследва. Куцак, изчезвай. 6, 5, 4, аз трябва да спечеля, аз трябва да спечеля. Аз паднах след него, така че... Игра, бъди справедлива, моля ти се! Бъди справедлива! Yes! Айде! Мач уинър!